Вие сте с хотспот. При мен е Вяра. Вяра, много си готина. Кога ще поздравиш днес? Ще поздравя всички хубави хора и да имат късмет всички. Добре, с коя песен да поздравим всички хубави хора, които имат късмет? С песента на Миро и Дивна, един коледен момент. Добре, много тематична песен, идва зима. Какъв подарък искаш да донесе до Коледа? Искам мини лаптоп. Мини лаптоп, добре. Да, така, добре се насочила. Марка, избрала ли си нещо модел? Не. Какъвто избере дядо Коледа?